За съвършена коса, която се чувства като нова. Вече в магазина до вас. Saya Supreme Selection. Професионална грижа за съвършена коса. Празниците наближават и е време за подаръци. Viva Club има уникално предложение за теб. Подари си страхотния таблет Samsung Galaxy Tab 3 с до 50% отстъпка с план за мобилен интернет от Viva.com. С карта Viva Club ще откриеш още безброй коледни предложения в над 1500 обекта на Viva.com и нашите партньори. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Специални оферти за Никуден и 8 декември. Само в Карфур. Минус 20% на всички вина и бири. И още много промоционални предложения за вашия празник. Карфур. Удоволствието да пазаруваш по-евтино. С Dynamic кредитна или дебитна карта получаваш 10% обратно при пазаруване в Карфур. Dynamic Visa от Алфа Банк. Моят татко къщата разтресе. Кашлица измъчва голодни. Кашля в колата, кашля в асансьор. Кашлицата влажна иска силен лек. И не се поколеба. Флавамет избра. Флавамет. Бронхиалният секрет втечнява. Отделянето на секрета ускорява. Кашлицата влажна облегчава. Моят татко вече е наред. Благодаря ти, Флавамет. Лекарствен продукт Самбруксол за възрастни юноши на 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Точните подаръци идват с MTEL. MTEL Smart сега ти носи 50% повече минути и мобилен интернет за целия срок на договора. А с него идват и най-новите смартфони за всеки. Достъпният ZTE Blade 3 с 1 ГГц процесор и актуалният ZTE Blade Q. При настинка взимам Парацетамакс. Помага ми да се оправя бързо. И цената е добра. Вземете Парацетамакс. Парацетамол от Актавис. Доказан при настинка. Лекарствен продукт без лекарско предписание. Съдържа парацетамол за възрастни деца на 6 години. Преди употреба прочетете листовката. За по-добър ефект при настинка комбинирайте с цитровит витамин С. Да откриеш правилния памперс – 4 бипа. Да го платиш – 1 бип. Да бъдеш модерен татко – безценно. MasterCard PayPass – модерният бърз начин да платиш. Заявете своята безконтактна MasterCard на звезда 2274 или във филиал на банката от Unicredit Bullbank. Удвой споделените мигове този сезон с двойно повече минути и мегабайти. Избери най-подходящия за теб смартфон. От Global. Мислиш, че грижата за лицето при мъжете е като при жените? Отнема време, сложна, дори болезнена. Забрави какво знаеш за грижата за мъжкото лице. Ефективна грижа от Nivea Men, за да изглеждаш и да се чувстваш добре. Балсам за след бръснене Nivea Men Original от марка номер 1 при продуктите за след бръснене в България. Nivea Men. Всичко започва с теб. Не чакай дядо Коледа. Избери подаръците на Nivea Men. Специално създадени за мъже. When the new Iron Horse decided to run wild, John Jameson thought only of its precious cargo. Calmly, he relieved the engineer. Selflessly, he rescued his whiskey. And somewhat unintentionally, he saved all of Ireland from the Prussian incursion of 1807, which is the reason why nobody has ever heard of the Prussian incursion of 1807. Зелената песен на България. Финалът. Графа. Михайла Филева. Били Хлапето и Дивна. Криско. Революция Z. Дърхун. Руд Колева. В едно невероятно шоу. Гледай големия финал на Зелената песен на България. Един проект за нова българска музика на радията Enjoy, Z-Rock и Just FM. 8 декември, 20 часа. BTV.
Аз бях по-нетърпелива в началото, исках да променям хората повече. Не да ги променям, но така, че на мен да ми хареса. Гледайте Яна Грудева в "Търси се". Романтичен е винаги с такива много малки жестове. Той прави наистина уникални неща, които никой друг мъж никога не, дори една частица от това не е правил за мене. Тази неделя от 11 часа само по BTV. Ние скоро приключваме, нали? Да. Спокойно. Понеделник лице в лице очаквайте. Останаха ли тайни? Кой чете досиетата? Журналистът Христо Христов. Кой смени Станишев в Лондон? Димитър Бечев и Александър Кашемов са гражданите и властта. Лице в лице 17:30.